Брюксел. Ангел Джамбазки ще включим сега, който е евродепутат и ще го помолим първо фактологично, ако знае нещо, което в момента е противоречиво, като се почне от броя на жертвите и до това, какво е станало в метрото, да го каже в началото. Здравейте! Също в Брюксел, здравейте! Здравейте! Ало! Здравейте. Слушаме ви това, което вие знаете. Виждаме противоречивата информация. Това, което знаем в момента, че взривее на метростанция Малбек. Това е моята метростанция, аз от нея пътувам. И преди малко ще да се кача там на метрото, между другото. И след което е взривее на метростанция Шумен, която е долу близо до сградата на парламент. Вие говорите за две взривени метростанции. Точно така. И двете са взривени. И Малбек, и Шумен. Малбек е тази до моята квартира, която е близо до метрото, до парламента. А Шумен е централната метростанция, на която всяка сутрин има стотици хора. Просто стотици, да не кажа хиляди хора. На моите има също страшно много хора. А сега в момента председателя на комисията обявява прекъс на заседанието. Всъщност ние чакахме тук госпожа Цачева в интерес на истината. А вие сте вече в пленарната зала в Европарламента, така ли? Да. Очевидно... Просто навика ми да хода по-раничко. Може би ви е... Добър. Да, може би... Ви е спасил. Имате ли някаква информация извън тази, която тече, която е изключително оскъдна? Ние виждаме кадри, в една част от които хората панически напускат взривената сграда на летището. Други кадри показват спокойно изтегляне на хора с багаж, очевидно по-отдалечени от място на взрива. Това, което виждате в взривената зала, това е входа. Това е залата на излитащи. Там е... Взривено е гишето на американски аеролини, някакви мисля, че на American Airlines. То е веднага след като се влезне в дясно и също има до него кафенета, много оживено и там. Нека да уточним, че първоначалните данни взрива е в зона, която не е след проверката, за да се качиш на самолета и да минеш в тази зона, а в чакалнята. Да, там където си оставиш багажа, да се качи на самолета. Там, където не се минава през рамка, метал детектор и така нататък. Не, преди рамките. Преди рамките. Каква информация предават в момента белгийските медии за двата взрива в метрото? Какво? Да, на Малбек и на Шумен. Това, което казва в момента председателя на нашата комисия, че има жертви на Малбек и на Шумен и те не са малко. Сега ще ви кажа само секунда. Мартине, има ли съобщение за жертви в метрото? Нямаше съобщение, но и в централен гар. Мога да се трудни, тук ще ми казват, че са съобщили белгийските медии, че има взрив и на централната гара. Че има какво? Взрив и на централната гара, но не разбрах. Само, че това ви го казвам, като току-що е светло по медиите, нали? Да не правим някаква... Разбрахме. Очевидно е маскирана синхронизирана атака ден след като беше задържан от властите издирвания за атентатите в Париж Абдесалам, нали така, издирвано дълго време. Това беше... очаквано. Знаеше се, говорили сме го и с вас много пъти. Аз съм ви казвал, че най-радикализираните хора изследвате в Белгия работят в метрото и на летището. Това всичко се знаеш. Аз няма, не може да има очудени днес. Просто не може да има очудени. Това сме говорили 100 пъти с вас включително. Че персонала се радикализира, че тези хора, които работят в градския транспорт, са свързани с ислямистки организации, че са привърженици на ислямска държава и че в тази война. За тях стояха за нападенията в Париж. Така нататък. Просто не може да има... Как може да си обясним, че това се случва в... Новина за жертви в метрото. Вече две до тук има потвърдение. А пък ние имаме информация за три взрива в метрото в Брюксел, на три отделни места, както и стрелба до една от метростанциите. Явно е това, което ви казах за централна гара, това е третия взрив. Изключително синхронизирана и масирана атака става ясно дори към този час. Как можем да си го обясним при положение, че Брюксел е може би най-пазненото място? Помним, че дори и на Нова година традиционното и посрещане на площада беше отменено преди и след това. И все пак това се случи. Обяснението е много просто, ясно, логично и очаквано. Годините на свободия, мултикултурализъм, интеграция и прочее позволиха на ислямистите да се окупаят точно в Брюксел, защото Брюксел за тях беше защитено място. Те нищо не правиха тук, правиха нападения си на страни. И в Брюксел чувстваха спокойно. Няколкото квартала, които са наоколо, се знае от години, че тук има радикални ислямисти, които не приемат по никакъв начин
така наречените европейски ценности, презират и се насмеят на тях. В момента, в който ги натиснаха след нападенията в Париж, беше ясно, че те ще отвърнат на удара както могат. И аз съм, пак ще се повторя, за съжаление, но съм ви казал много пъти, че няма нещо, което може да бъде опазено, а когато има такава подготовка. И мога да предположа, че цели на следващите нападения ще бъдат сгради на Европейската комисия, зали на Европейския, сгради на Европейския парламент и така нататък. Наблюдавайки тези хора тук, наблюдавайки моите колеги с каква наивност говорят по тези въпроси, как така безгрижно гледат на живота, беше съвсем ясно, че нещо такова ще се случи. Защо безгрижно? Нали бяха взети мерки? Аз пак се връщам на тези мерки. Или смятате, че ако това се окажат и самоубийствени атентати, това доста променя начина, по който можеш да ги предотвратиш? Да, той става почти невъзможен. Първо променя начина, но второ, безгрижността идва там, че се подценява заплахата от този радикализъм и тероризъм. Подценява се волята на тези хора, които извършат нападенията, да загинат за нещо, за което вярват. Тези тук не могат да си представят такова нещо, за това не се пазят от него. Един въпрос. Какво планира днес да направи Европарламента? Какво става? Прекратихте заседанието? Какви срещи предстоят? Какво ще правят тези, от които зависи, може би, решаването на... В момента аз съм във външната комисия в АФЕД, в която имахме планирана среща с госпожа Цачева. Заседанието е прекъснато и по лицата на колегите могат да прочитат доста еднозначни емоции. А общо взето, вероятно, всеки се притеснява и за сътрудници, за близки в край на краищата. Не всички са дошли на работа толкова рано, защото нали се пак си давате сметка, че тук е времето с един час на зад. Никой не знае какво ще прави след 5 минути. Подобни ситуации. Вероятно в ден като този никой не знае какво ще прави след 5 и след 10 минути, но първо търси информация за най-близките си. Категорично. Благодаря ви. Ще държим връзка и с вас.